дойдохте, ladies and gentlemen, на анбоксингът на моята нова електрична гитара. Опа! Солажица. Има нож. Браво, брат ми, има нож, но все пак ние ќе го направиме това солажица. Ако се отваря. Може ли да паузирам? Ти още ли снимаш? И с залепование светия моленти? Не! Не се дери. You still wanna put this on YouTube? Yes. What? It's more fun that way. What? No. Exactly. What? Oh, oops, sorry. What? What? In the butt? What? What? In the butt? I'm not No. coming out. No. Yes. No. Why not? Кутия трябва да се отвори. Това кутия. Извади го отстрано. Не би го да го виячу, него би да го подигна пак. Тук има много за тебе. Не бе. Тази сторона някаква се отваря. Can I help? Не пише нищо. Па, защо не го извлечеш отстрано? Кой да го подигна? Ако ќе го пратим босик, трябва сваки път да го влечеш от тази, ама на кой... То ќе направиш после, извади го сега. Е. Слушай, може само овој да стои. Oh yeah. Surprise, surprise. Да, ще ти дойде тата, бъшки да се прави. Ще ти дойде тата, бъшки да се прави. Surprise, motherfucker!